Изминаха 3 седмици от началото на военните действия в залива. След многото експерти, които вече се изказаха по темата с страховити прогнози, дойде време и аз да ви дам моето мнение за имотите в Дубай и Абу Даби на фона на цялата ситуация и през погледа ми на експерт с дългогодишен опит на международните имотни пазари. Здравейте, почитатели на стойностните имоти! Приветствам ви горещо в този прекрасен неделен ден. Аз съм в любимото ми Банско и се наслаждавам на свежите 10 см нов сняг и празните писти към края на сезона. През последните седмици аз и екипът ми в Oximo Group, знаете, съставен от консултанти по имоти в чужбина, получаваме много въпроси от наши клиенти, настоящи и нови клиенти. Какво точно се случва в Дубай? Има ли риск за имотния пазар заради напрежението в региона? Какво ще стане с цените и кога се очакват те да започнат да падат? Нека да го кажа кратко и ясно съвсем в началото. Да, има геополитическо напрежение, но не, това не означава срив на имотния пазар в Дубай. Новини срещу реалност. Това, което виждате по новините, ракети, напрежение, военни заглавия, влияе най-вече на финансовите пазари. Борсите реагират моментално, но имотният пазар не работи така. Качествените и стойностни недвижими имоти са бавен стратегически актив, а не инструмент за бърза спекулация. И ето какво показват реалните данни от месеца. Още от средата на март виждаме възстановяване на сделките в Дубай. Продължават сделките за покупка на имоти на зелено в стойностни проекти от водещите девелопери. Също продължават и покупките на луксозни вили в емблематичните райони на емирствата. Сделки за милиарди дирхами продължават да се случват. Работя по въпроса и след няколко дни ще ви представя актуален обзор на пазара в Дубай за изтичащия месец март с реални числа и факти. Какво искам да кажа? Сериозните международни инвеститори не са спрели сделките си. Големите играчи довършват започнатите си сделки, а други продължават към нови покупки. Почти никой не излиза от започнатите сделки. Да, сериозните участници на пазара в емирствата се оглеждат за промоционални дискаунти на трофейни и емблематични проекти, но за сега такива няма. При всички положения те са готови да купуват качествени имоти, ако такива случайно излязат на изгодна или подпазарна цена. Но дали ще се появят такива оферти и то в публичното пространство, дълбоко се съмнявам, познавайки менталитета на утвърдените местни предприемачи и правителството, което ще направи абсолютно всичко по силите си, за да запази постигнатия статут на емирствата през последните години. Шейхът и ръководителите на страната действат усилено в тази посока още от първия ден на атаките. Самите ние в Oximo Group получихме множество запитвания от наши настоящи и нови клиенти с искане да ги държим информирани в случай, че се появят крайно изгодни оферти. Така че интересът към инвестиции в Дубай е на лице, той не е изчезнал и няма признаци, че ще изчезне скоро, без значение дали конфликтът ще свърши утре или ще се задълбочи. Какво е тук ключовото обяснение? Трябва да разберем нещо много важно. Пазарът на имоти в Дубай и ОАЕ не се движи от новини и предположения. Той се движи от фундамент. А фундаментът в тази страна е извънредно солиден. И той не е само на база качествени имоти и прекрасно място за живот. Но ето, нека разкажа кои са фундаментите. Дубай има няколко специфики, които почти никой друг пазар в света няма. Глобални инвеститори и купувачи от целия свят, постоянен приток на нови хора и бизнеси, огромни инфраструктурни проекти, заложени в плановете на правителството за близките години, глобална стратегия на държавните лидери, начело с шейха, за това каква искат да бъде тяхната страна и как точно ще бъдат постигнати целите за това нещо. Нулеви данъци за физическите лица и близки до нулата за фирмите.
едни от най-високите наемни доходности от имоти в света. Един от най-развитите и постоянно растящи имотни пазари на планетата. Всичко това не се променя заради краткосрочно напрежение и няколко паднали отломки от разрушени вражески ракети. Нещо много важно. Очакваме нов стратегически план за страната. Лидерите на Дубай и Обединените арабски емирства винаги действат изключително координирано, прагматично и стратегически при проблеми и трудни моменти. И това не е за първи път при тях. Те си правят изводи от всяка ситуация и действат категорично, без компромиси и без забавяне. И за това напълно очаквано е да видим още по-силни мерки за сигурност, стабилност и защита, както на държавата, така и на международните инвеститори. И точно това е една от причините Дубай да бъде това, което е днес. А именно място, където капиталът се чувства защитен. И място, където бизнесът има дългосрочна визия. Очаквам в следващите седмици да видим действия, които още повече ще засилят позицията на Обединените арабски емирства като една от най-сигурните и атрактивни инвестиционни дестинации по целия свят. Относно бъдещите инвестиции в имоти, ако в миналото сте обмислили покупка на имот или имотна инвестиция в Дубай, Абу Даби или другите емирства на ОАЕ, сега е подходящият момент да започнете процеса. А той е дълъг и важен процес. Да разгледате пазара, да опознаете местните райони, да анализирате проектите и предприемачите, да структурирате инвестициите си, а защо не и да начертаете основите на своята бъдеща пенсионна инвестиционна стратегия за съхранение и приръст на собствения ви капитал. Защо точно сега е моментът да започнете? Защото сега има време за всичко това. Пазарът е спокоен, консултантите имат повече време за работа с вас и фокусиране върху вашия интерес, а точно сега строителните предприемачи пък ще се постараят още повече да удовлетворят желанията ви и да ви предложат по-атрактивни условия. Сериозен спад в цените не се очаква, но очакват се по-гъвкави и по-изгодни схеми на плащане. Може да се възползвате само сега от значително по-изгодни планове за плащане, които вече започнаха да се появяват сред много от текущите проекти. Например, 30% от цената по време на строителството и 70% при завършване на проекта. Вече виждаме дори и планове 20/80 и то от добри строители, а това не е никак малко и то за стойностни проекти от водещите девелопърски компании. Ако пък вече сте инвестирали в Дубай, няма причина за паника и притеснения. Пазарът е стабилен, никой не сваля цените и никой няма намерение да го прави. Търсенето остава силно, защото фундаментът е солиден. Исторически Дубай и ОАЕ са преминавали през множество по-сериозни ситуации и винаги са се възстановявали бързо и са излизали още по-силни и още по-мъдри от тези ситуации. Моят съвет като човек, който активно работи с този пазар от години: гледайте дългосрочно на имотите и винаги избирайте стойностните имоти и проекти. Не вземайте решения на база лоши новини, много от които са фалшиви и преувеличени. Използвайте моментите на несигурност разумно. Сега е точното време да започнете проучването на този пазар и когато ситуацията се подобри, ще може да вземете информирано решение за инвестиция в спокойна обстановка. Ако имате интерес към имоти в Дубай, Абу Даби, останалите емирства на ОАЕ или в другите страни от Персийския залив, оставете коментар или пък ми пишете директно. Аз и екипът на Oximo Group ще ви помогнем да изберете подходящия за вас имот или проект на базата на коректна информация, гъвкави планове за плащане и разумна консултация, осигурена от нашите водещи експерти.